Уважаеми колеги, скъпи гости, за мен е особено удоволствие да ви поздравя с добре дошли на днешната церемония по присъждане на почетното звание доктор хонорис кауза на Софийския университет на професор Герхард Паулус. Бих искал накратко да ви представя професор Паулус. Той е роден през 1966 година. През 1992 година се дипломира в университет Лудвиг Максимилиан, Мюнхен, като физик. През периода 1992-1995 година, като докторант, провежда изследванията си в университет Лудвиг Максимилиан, Мюнхен и в института Макс Планк по квантова оптика в Гарфинг, предградия на Мюнхен. Докторската си дисертация защитава през 1995 година, а през 2002 се хабилитира. От 2003 до 2007 година е доцент в A&M University of Texas в Съединените щати, а от 2007 година е професор в университет Фридрих Шилер, Йена. В същия университет той е ръководител на катедра по експериментална физика, нелинейна оптика. Бил е директор на Института по оптика и квантова електроника на университета 2008-2013 година, член на Сената на университета 2010-2013, а от април 2013 и декан на факултета по физика и астрономия. Съосновател е и е член на съвета на директорите на Институт Хелмхолц, Йена, който оперира със свръхмощните тераватни и петаватни лазерни системи, които генерират фемтосекундни импулси. Професор Паулус е автор на повече от 200 научни публикации, сред които са първите в света, описващи платото на надпрагова ионизация. Резултатите достигат до абсолютната фаза на светлинните вълни. Статиите му по генериране на екстремно къси и интензивни лазерни импулси и взаимодействията с атоми, молекули и кондензирани среди са с особено силен резонанс в професионалните среди. Неговите резултати са цитирани над 8000 пъти. Професор Паулус е член на Международния комитет по атосекундна физика, АТО, на научния и технически надзорен съвет на Международния център в Саламанка, Испания, на научния комитет на инфраструктурата екстремна светлина, ИСЕСТ Аполон в Сакле и Ели Алпс в Унгария. Автор е на 4 немски и на 1 американски патент и рецензент на редица научни списания, сред които фигурират Nature, Science, Physical Review Letters, Optics Letters и други реномирани списания. Universitas Literarum Sedicensis, Nomine Sancti Clementi Sacridensis, Ex sententia facultatis scientiarum physicarum, virum eminentissimum atque reverendissimum professorem doctorem Gerhard Paulus, doctorem honoris causa scientiarum physicarum universitatis sedicensis, nominavit atque declaravit. In iusque rei fidem, hoc diploma sigillo maiore universitatis roboratum, et consuetis subscriptionibus munitum ei dandum curavit. Datum serdice ante diem undecimum calendas junius anno domini bis millesimo octavo decimo. Dear Rector, dear Dean Breischu, dear colleagues from the University of Sofia, dear ladies and gentlemen, this is an overwhelming procedure for me. I'm very grateful for this honor here. I know that an honorary degree
is one of the highest academic distinctions that one can receive. And in particular, if it is from a university as prestigious as this one, yeah, it's really exciting for me. I know this university actually from the beginning of my scientific career. My diploma work was co-supervised, well, actually the actual supervisor was Professor Stoyan Dinev, and I have very good memories of him. Then later I worked for a short period with Professor Ivan Christoph, who is here, and of course then since quite some time with Professor Alexander Dreischuh. Professor Dreischuh also introduced me to Bulgarian history, so he removed some of my ignorance. He still has a little bit of work to do, I'm afraid. Of course, I won't talk about the work I do together with Professor Dreischuh. He can explain this much better to you and much more often to you. I also don't want to talk about one of my newest hobbies, which is actually precision polarimetry. I learned that I get the privilege here of presenting one lecture per year. I don't want to exercise this privilege every year, of course, but I also learned that I miss your national holiday in 2 days from now, and perhaps next year or the year after next year, I'll come around this time in order to give a presentation, of course not on the 24th, because nobody would have time there, but perhaps the day before or after. Подожди, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани.